Уважаеми приятели и читатели на моята книга "Когато си роден да летиш", този първи епизод е специално за всички вас, които ме обсипвате с безброй добри отзиви след прочитането на моята първа книга "Щастие между изгрева и залеза", както и за втората "Когато си роден да летиш". Когато си роден да летиш се оказа един всъщност висш пилотаж. Тя откри пред вас много възможности за справяне с ежедневни ситуации и отговор на много въпроси, като има ли случайност, съществува ли изобщо случайността, какво е късмета за всички вас и дали вярвате в късмета. Мисля да ви прочета един много кратък абзац от нея, свързан с случайностите, който всъщност се казва "случайности няма". И хората, които ви е предопределено да срещнете, няма как да подминете. Всеки влязъл в живота ни е обвързан с нас, именно с определено послание. Послание, което трябва да разчетем. Едни идват, за да ни подложат на изпитание и за да проверят доколко сме силни и уверени в себе си. Други, като наказание за предишни наши действия, а трети, те са просто подарък от съдбата, който сме заслужили след дълги скитания. Няма и случайни раздели. Но нека не ви чета всичко, което е написано в книгата "Когато си роден да летиш", а вие просто да имате възможност да си я купите и да четете всичко това. Благодаря.